О, да. Но не мисли толкова много щастливи мисли, добре? Добре, ето започваме. Просто се дръж здраво. Jailbait, да. Добре, пич. Това е малко странно. Виждали ли сте някога онзи филм Уили Уонка и шоколадовата фабрика, където са в онази шоколадова река и нямат представа къде отиват. И всички те са, добре, Наричаш какво? ме болен. Светът е болен. Те могат да бъдат пречистени само с кръв. Твоята. Искаш моето виждане. Може би просто трябва да видиш нещата от моята гледна точка. Да видим дали мога да те обърна. Добре, това не е добре за махмурлука ми. Просто ли те е страх? Не го казвай. Какво друго? Ах, тъмнината. Сега е време да завърша шедьовъра си. Последния разрез. Предпочитам да не го правя, човече. О, те седят отстрани! Те седят отстрани! Добре, окей. Всичко е наред, момчета. Аз съм добре. Вие сте добре. Всички сме добре. Ето така. Окей. Виждате ли, няма за какво да се притеснявате. Няма за какво да се притеснявате. Не се вижда на лицето ми. Как изглежда? Ясно като ден. Отлично. Добре. Трябва да се извиня за лудия режисьор Павло там. Той е просто още един от лудите маняци и чудовища на Walmart Studio. И